Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да кажа добро утро и на следващия наш гост в студиото на След закуска, професор Пламен Лекоступ, бившия ректор на Великотърновския университет и кандидат за кмет, издигнат от ВМРО за община Велико Търново. Добро утро и добре дошли. Радвам се, че приехте поканата ми първо. Добро утро на всички зрители. Веднага на въпроса, защо приехте да се кандидатирате за кмет на община Велико Търново? Той е така глобален, тривиален, но... Няколко пъти съм отговарял на такъв въпрос. Въпросът дори е и по-глобален. Защо въобще някой се занимава с политика? Защо един човек е готов да загуби личния си комфорт, ресурс, здравето си, любовта на близките си, влизайки в политиката? За себе си аз имам 3 отговора. Защо човек изобщо влиза в политиката? Различните хора. Първо, влиза в политиката, за да прави кариера. Второ, влиза в политиката заради икономически възможности, които евентуално тя дава. Различните хора мислят по различен начин. Третия вариант е влиза в политиката, за да пише историята. Ваша е третия вариант. Да, така мисля и аз. Да. Задавал съм и друг път въпроса, знаете ли на кое място в Европейския съюз се намира България като тежест статистическа? Намира се на 16-то място. Точно толкова евродепутати имаме, колкото имат Австрия и Швеция. Тоест, по силата на работата на нашите депутати и по силата на тяхното отношение към света, към решенията, свързани с развитието на Европа, ние трябва да сме като Австрия и като Швеция. Да, ама не сме. Защо? Не сме. Защо не сме? Защото никъде по света, и в Европейския съюз, и в Съединените американски щати, и в Русия, никой не уважава хора от типа ЕССР. Хора, които са се компрометирали в следствие на икономически схеми, зависимости. Иначе казано, проблема нашия е в слугинажа. И не може, например, Григорий Цамблак, известен не само в България, да бъде съдия в събора в Констанца. Това е всъщност прототип на Европейската комисия тогава, който този събор решава проблема с схизмата, да е един от основателите на руската държавност, на църквата, на културата, а днес достойните люди, като да речем Стефан Стамболов, например, да ги няма. И затова смятам, че е крайно време хора, които през живота си не са постигнали почти нищо, освен това да са световно неизвестни, да излязат от играта и да дойдат хора, които са доказали себе си. Значи, аз съм се доказал, управлявайки 8 години университета, че умея да управлявам хора, ресурси, имам интелектуален потенциал, работя с млади хора, компетентни. Второ, съм доказал, че съм управлявал един годишен бюджет от близо 20 милиона лева всяка година, при това без политически чадър. Той бюджет на общината е на половина малко по-висок е, но знаете как се развиват общините, където кметовете са от управляващите, какви средства получават, къде отиват тези средства, също знаем и можем да го кажем. Аз съм постигнал доста в своята професионална реализация и ето защо се съгласих да бъде издигната моята кандидатура. Защото аз искам да благодаря на тези хора, и то не само от ВМРО, които издигнаха моята кандидатура, които ми дадоха възможност заедно с тях да пишем историята не само на Велико Търново, историята на нова България, да можем да насочим своето внимание към нашите исторически партньори, каквито са Германия, Русия, към Европейския съюз,
Аз искам да давам, а не да вземам от Велико Търново. Ето защо съм се съгласил да бъда издигнат за кмет. Въпреки че осъзнавам какво ще ми струва това и то вече започва да ми струва. Битка е. Няма как. Все пак има и още кандидати. Почти от всяка политическа сила. Доста опоненти ще срещнете. Може би и сред приятелите ще срещнете в кампанията. Не знам. Но вижте, аз... чисто емоционално това се изисква жертва. Не само емоционално. Аз не гледам на надпреварата за кмет на община Велико Търново като на битка. Това е едно състезание между личности, между идеи, между концепции. Не е битка и не е на всяка цена, защото в битката се използват и такива похвати И средства. не съвсем коректни, които вече започнаха да се използват. Добре. Не от мен. Така, в началото сме на разговора, но все пак не мога да не ви попитам. От Патриотичния фронт така остро бих казал реагира лидерът на Патриотичния фронт относно вашата кандидатура. Защо така се получи или анализирахте ли го вече в така, политическите среди с ВМРО и с патриотите? Реагира остро съпредседателя, един от съпредседателите на Националното обединение, тъй да се каже Патриотичен фронт. Другия съпредседател, Красимир Каракачанов, не реагира по този начин. Господин Валери Симеонов е председател на Националния фронт за спасение на България. Част от коалицията Патриотичен. Част от коалицията. Аз не искам да коментирам господин Валери Симеонов. Най-малкото, защото съм, да речем, добре възпитан. Скандал няма. Всеки се решава по-своему как действа. Аз искам тук да използвам случая да благодаря много на господин Кирил Станчев, който показа едно мъжко поведение и достойна позиция. И това, което той каза и беше разпространено в медиите, мисля, че на 100% отговаря на истината. Вие, може би, прочетохте, че и господин Каракачанов каза, че той лично ме е запознавал, още докато бях ректор, с господин Валери Симеонов, но както казват някъде, те и мрат, те и героят. Каквото е решил, това. Аз искам да благодаря на господин Валери Симеонов, естествено, защото няколко дена бях на върха на новините, без да дам една стотинка, което си е добро постижение. Дали пък не е рекламен трик? Във всеки случай не е рекламен трик. Разбира се, го казах, да. Добре, какви са основните акценти в програмата? Изработена ли е тя вече вашата управленска програма, след като седните в кметския стол? Нали, трябва все пак и да вашия екип да е сформиран и всичко това да е още преди кампанията. Да. Направено. Значи, моята концепция за управление на общината, програмата, заедно с тези, които ще ме издигнат, това не са само ВМРО. Значи, нека да направим една оговорка. Срока за издигане, за записване за регистрация на местни коалиции, партии, кандидати за кметове, общински съветници е 22 септември. В законовия срок ще бъда регистриран и аз. Тогава ще се разбере точно кой ме издига, като всъщност нещата са отворени и по-нататък могат да бъдат подкрепени от други политически субекти. Тогава, когато вече всичко е ясно черно на бяло, защото де-факто сега ние с вас си говорим, нали, хубаво кандидат за кмет, обаче царската дума не е излязла. Да, така е, но все пак... Когато всичко се напише там и е регистрирано,
ще излезем и с нашата програма. Естествено, тя не е само моя, тя е съобразена и с вижданията на тези, които издигат моята кандидатура. Само искам да ви кажа, тя е добре, все пак вашата визия за работи се и е почти готова. Тя е базирана на принципа, че невежеството поражда ограничения, а познанието свобода. И моя екип, в който има много млади, необременени хора с определен ценз, образователен, езиково ерудирани хора, които носят белези на прогреса, те не са посочени от някого, за да служат на частни комерциални интереси. И именно тези хора владеят познанието. И заедно, познавайки както аз, така и те, европейски и световни практики, можем да ги приложим в Велико Търново. Има доста възможности, но те на този етап дремят или в чекмеджето, или в шкафа, защото на практика дори и да има някаква воля за реализация, определени лични фирмени интереси потискат тази воля. Защото тези хора не искат да има ред. Защо не искат да има ред? Защото когато има хаос, има далавера. Когато има ред, далавера няма как да има. Имам ясна визия за начина за изграждане на нова транспортна схема в града. Наред за организация на движението и паркирането, които в последните години вървят по инерция. Те по инерция са като че ли основен проблем за Тук Велико Търново. не искам да повдигам въпроса с многото дупки, с паяка. Значи, искам да ви кажа нещо, което, когато аз стана кмет, няма да се случва. Един виц преди години, когато беше перестройката, така наречена. Един наш брат Асан отишъл на семинар. Да им обясняват какво е перестройката. И прибрал се вкъщи за семинара, съпругата му Фатмето, Асан, каквото е перестройката, бе? Ами вика, виждаш ли Таскофа с кимира? Виждам, как да не виждам? Ами празната виждаш ли? Бе, и не я виждам. Ай сега вземи пълната, вика, и си пия в празната. И тя е сипала. Ето и вика перестройката. Асан, то какво бе? Как ма Фатме? Пушака не видя ли? За той става дума, но когато аз съм кмет, пушек няма да има. Няма да има. Ще има само тяга. Да, добре, така го обяснихте. Добре, все пак 8 години университет и това е най-големия извън столичен университет. Това е огромен опит. Аз така и друг път съм споделял. Визията ви за развитието, реализацията на младите хора. Тук учат 15 или 16-17 хиляди студенти, нали, лавират, особено в университета, който вие управлявахте, защото имаме все пак и национален военен университет. Къде ще ги реализираме тези хора? Как ще останат те да работят в България, да не напускат, да не прекъсват дори образованието си? Вие сте говорили с много млади хора. Много проекти реализирахте, когато бяхте и ректор. Да. Какво ще правим с тях? Значи, ако някой кандидат за кмет ви каже, че той когато стане кмет и ще реши изцяло въпроса с младежката безработица и с безработицата изобщо, не бива да му се вярва. Защо? Защото този въпрос не е само от компетентността на кмета, на общинската администрация, на общинския съвет. Този въпрос е общо национален и
така напоследък се оказва, че е и общо европейски. Все повече и повече се задълбочава младежката безработица. Защо? Според мен има два основни фактора, заради които тя се задълбочава. Единият фактор е, че младите хора стават по-инертни в по-голямата си маса и по-трудно работят за повишаване на своята квалификация от една страна, което е основен фактор, за да се вземе някой да работи. Защото има безработица, обаче аз много пъти съм го казвал, на практика има безслужбица. Хората искат някаква служба, да седи на едно бюрце, да мести едни бумаги от тук там и обратно, накрая да взема една хубава заплата, да ни носи отговорност. То е задължително. И оттам нататък пей сърце. Да, ама така не става. Работа в България има. Има, може да са копай с мотики. Самия факт, че има недостиг на хора, които да работят, млади хора в IT сектора, говори, че от една страна, по всяка вероятност в България, в IT сектора, заплащането в сравнение с това в Европа е по-ниско и нашите млади хора отиват там. Но от друга страна пък в България заплащането в IT сектора е в пъти по-високо, отколкото в сравнение с други области на икономиката. Това от една страна. От друга страна, трябва да бъдат създадени работни места. Тези работни места трябва да има един добър климат, който според мен сега не е чак толкова добър, за развитие на бизнеса. Бизнес климат, да. В момента горе-долу ситуацията е такава, че бизнеса нито да работи, нито да не работи. В една такава несигурност се чувства. И аз ще ви кажа кой е показателът според мен, според който би трябвало да се оценява бизнес климата и сигурността на хората. Според вас кой е? Ами как? Значи, примерно, дали е работещ? Семейство иска да имат деца. Кога ще имат деца? Освен когато се случи грешка. И второ, когато е планирано, аз бих казал, че когато са реализирани и двамата с добра сигурност, добър доход, с колата, жилището, което позволява, с детската градина и всичко това. Сега, 2009 година са се родили в България 80 хиляди деца. Грубо. 2012 са 63 хиляди. Това какво значи? Че има един хубав бизнес климат, че хората са сигурни, че те могат да работят и да се гледат децата или обратното? Обратното, разбира се. Значи, когато има добър бизнес климат, когато хората, бизнесмените разкриват работни места, тогава ще има и къде младите хора да отидат да работят. От друга страна, без ни най-малко да имам нищо против пенсионерите, защото и моите родители са пенсионери. Знам те какви пенсии получават. Но повишавайки постоянно прага на пенсионната възраст, това означава, че и сега съществуващите работни места са заети от пенсионерите. Младите хора, за да отидат на работа, му искат да имал някакъв стаж. И той къде да го има този стаж? Къде да го направи като... Ето за това тук в голяма степен виждам разковничето в синтеза, амалгамата при работата между общината и Великотърновския университет на първо място, защото е по-голям, не защото съм бил ректор, и Националния военен университет. Значи, има множество проекти по европейски програми, по други програми, които дават възможност
И аз като бях ректор имаше Търси ли ви такива. бизнеса, извинявайте, че ви прекъсвам, да каже, дай тези кадри, имам нужда от тези кадри, или... Значи, Защото те бълват всъщност те изнасят на пазара на труда определени кадри, университета дава други и става нещо противоречие, не може да се напасне. имали сме Имали сте такива срещи и разговори? срещи, много разговори. Работим по въпроса, работим с няколко фирми. Няма да ги казвам сега, за да не им правя реклама, нали? Не е редно. Разбира се, не е редно. Където нашите студенти, още докато учат, могат да отидат, да проведат свой стаж, да работят, да спечелят някой лев и да имат и трудов стаж, и опит, и контакти. И много случаи има, когато те са продължавали след това да работят, след като са завършили. От друга страна, бизнеса иска в голяма степен нещо на готово. Значи на нас казва, не трябва той. Точно, обучено, готово да почне. Хоп, вземаме го, държавата платила, родителите на този човек платили и ние го грабнем. Добре, заповядайте. Кажете, на нас не трябват такива. Ето ви ги. Първите 15 в тази специалност са тези. Сключете договори, дайте им стипендии, обвържете ги, като завършат, да работят при вас. Кажете какво точно. Има и друго. Има и проблеми в законодателството. То е безспорно и на национално ниво също. Значи, но общината как може да влияе за тези... Казах, връзката между университета и общината. Множество проекти, където младите хора могат да започнат работа и да се чувстват сигурни. Това е едно. От друга страна, това, което може да направи общината, създавайки определени условия за инвестиране в общината. Мен не да се гоним инвеститори. Много ме критикуват, че съм бил говорил, че щяло да има инвестиции от Китай и от Русия. Що да няма? Това като казвам, че бих могъл да привлека инвестиции от Китай и от Русия, това не означава, че казвам няма да има инвестиции от Европейския съюз. Аз го казвам това като надграждане, защото и сега има някакви инвестиции от страна на Европейския съюз. Но няма от тези места, където са свежите пари. Трябва да идват в общината и в нашата държава свежи пари. Външните инвеститори да чувстват сигурност и устойчивост, а не ние да ги гоним и да знае, че той като дойде тук, като се направи завода или като създаде там определените работни места, той ще 300 може семейства да поеме, 10 години поне да работи сигурно, а не след 1-2 години да се тръгне обратно. А защо критикуват? Защото го обвързват с политически страсти и страни, леви, десни, то вече до кога ще се делим така, не знам. Докато се делим на леви и на десни, никъде няма да стигне. Защо мислите, че ние нямаме национална доктрина? Нашата доктрина е Европейския съюз. Добре, окей, на този етап хубаво. Обаче къде сме ние в Европейския съюз? Защо Чехия, защо Унгария, защо други държави от бившия социалистически лагер, не говоря за старите демокрации, една Полша, са по един начин поставени и приети в Европейския съюз, ни по други. Мисля, че всеки може да се отговори сам на въпроса. Добре, създадохте, или по-скоро така няколко хора, създадохте съвет за възход на Велико Търново. Какви хора обединява? Защо се създаде този съвет? Поканихте доста хора. Значи, наистина този съвет беше създаден по моя инициатива. Преди малко ме питахте за концепцията ми за управление. Там може би има връзка с това. Значи, този съвет, който включва университетски преподаватели, интелектуалци, хора доказали себе си. Всичките са доказали себе си. Хора доказали себе си в спорта, в бизнеса, в политиката. Направили нещо
с което са значими, например, като кажеш академик Благовест Сендов, всички знаят кой е той. Разбира се, да. И ни казват, че той е червен. Отляво, дясно и бяло и зелено. Като да. кажеш олимпийския шампион Христо Марков, всички знаят кой е той, какво е достигнал и ни казват, той беше депутат от СДС. Значи в този съвет, това е била моята цел, да се създаде един мозъчен тръст, който мозъчен тръст, ако аз съм кмет, да помага на мен. Ако не съм кмет, всички заедно да работим за Велико Търново, да генерираме идеи, да ги даваме на управляващите. Те, ако са умни, да приемат, защото ние може да измъдрим и безмислени идеи. Това е в нормално, нали? Винаги се срещаме с... Хората имат и много гениални, добри, продуктивни, положителни идеи. По някой път има и такива, които не са най-добрите. Но нещо, което се вижда, че е добро, би трябвало, и аз така го разбирам. И ако стана кмет, в което почти не се съмнявам, точно по този начин ще работя. Когато една идея е креативна, добра и носи добро за Велико Търново и за общината, носи добро както за центъра на Велико Търново, така и за крайните квартали на Велико Търново. Носи добро както за Велико Търново, така и за Килифарево, така и за Водолей, за цялата община. За мен няма значение дали БСП са предложили тази идея, дали ГЕРБ, дали независими общински съветници, дали някакви НПО-та. Важно е, ако има позитивизъм и да може добро за хората, да се случи така, че хората в Търново и общината да са по-добре след реализиране на тази идея, аз не виждам причини тя да не се приема. Ама съгласете се, че наистина в местния парламент много такива политически търкания водят до неприемане на едно хубаво предложение. Защото едните го предложили, пък другите го отхвърли, или пък управляващи намират подкрепа, или пък опозицията и така нататък. И стават и тия работи и хората не могат да си ги обяснят. Това се връзва с някои от нещата, които казах преди малко. Да. Но понеже съм бил 2 мандата общински и съветник сте бил, да. Горе-долу няма неща, където и в кухнята да не са ми ясни. Попитайте, който искате общински съветник, тогава, когато и аз съм бил общински съветник, кой е бил една от най-консенсусните фигури в общинския съвет тогава. Да видите какво ще ви кажа. Да, аз предния проследих да все пак, защото вече започнах работа. Да, но по-предния не мога да кажа. Добре. А основният проблем за вас специално в Велико Търново, който е най-голям и ако седнете на 25 или 6 октомври в кметския стол, ще се заемете с решаването му. Защото аз също мога да дам сигнали и много жалби и така нататък за проблеми, но вас, кое най-ви дразни, те да го кажат в този град и не търпи отлагане? Са доста. Не отричам направеното до сега. Нито от предишния кмет доктор Рашев, нито от господин Даниел Панов. Разбира се, то се вижда, което моето лично кредо и като ректор, и винаги в живота е било не да отричам направеното от тези преди мен, а стъпвайки на положителното, да надграждам. Да се надгражда, да. И в този ред на мисли имам една страница във Фейсбук, Пламен Лекоступ, обществена личност. На нея има един бутон "Задай въпрос". Така. Там, който желай, човек може да опише определен проблем, който той смята, че е належащ, важен. Било то проблем за Велико Търново, било то проблем за Балван, за някое друго населено място, било то проблем за дупките, било то проблем за задръстването, било то проблем за праха, било то проблем с траншеите в старото военно училище. Защото аз ще ви кажа, като бях ректор и посрещах господин Цацаров там на една лекция, той понеже бил служил танкист и като се разхождахме по коридорите и гледа, това вика, танкови траншеи ли са, какво е?
И сега ми беше трудно ужасно. да му обясня. Да. Ама те всичките неща, които ги изброихте, сте ги получили като сигнали или и са и ваши така, виждания и Виж сега, констатации? колкото Защото и да на говоря, този бутон. колкото и да говоря, че съм ходил в чужбина, аз все пак живея в Велико Търново. Добре, Тук работя, срещам се тук с хора, ходя пеш по улиците и с кола. Онен ден си карах колата на сервис, защото и се И разби моята беше предницата. в сервис, да. Това съм го получил като лични впечатления добил, като впечатления от разговори с хора. Този бутон още не е заработил, т.е. от днеска почва да работи. Добре, добре. Така Ето че, хората, наистина, които ни гледат, да посочат своите проблеми. Всички тези проблеми аз ще ги имам предвид, ще ги оповестя и ще се старая да ги отстранявам. Понеже стана въпрос за старото военно училище Терена, вие какво бихте направили там? Толкова проекти вече има, толкова идеи има там да се прилагат. То чак международен конкурс ще се създава и какво ли не. А там е пък непосредствено и университета, и областна администрация, все институции, които са едни от най-значимите, хайде да кажа за града. Този международен конкурс аз Прочетох просто, сега не съм ясна. Трети ли ще е, четвърти ли ще е, там имаше най-различни проекти и така нататък. Не може в центъра на Велико Търново да стои така с години разкопано там това. Абсолютно. Но това явно притесняваше в голяма степен и доктор Рашев, притеснява и господин Панов, за да не бъдат упрекнати в нещо. Ние в България сме страхотни в това, че винаги и дори и най-добрата идея можем да я окаляме, като кажем, абе, той това го прави, защото няма начин да не прибере нещо. Да прибере. За старото военно училище, според мен, и за проблемите, които са се натрупали в последните 12 години, сигурно. Да. Според мен, би трябвало да се направи един общински или градски референдум, за да кажат хората. Обаче, примерно, направиха 7 проекти. Различни. Да, има архитекти, такива Ето, това са визии различни за развитието. Правим един референдум, обаче не референдум, когато има избори. Защото референдума, когато има избори, е възможност да се отклони вниманието от изборите. Да, може да се каже така. Да. Само референдум. Да кажат специално за хората на те хората искат там определено нещо. Да има зелена площ, да има един хубав център. Искат. Ама един иска да има жилища, друг не иска да има жилища. Друг иска паркиране. Един иска да има подземни паркове, друг иска да има надземни паркове, трети иска да има ресторанти, друг басейни, кортове и т.н. Просто трябва да сме наясно, че не може да се угоди на всички. Разбира се, това е безспорно. Но трябва да се чуи гласа на повечето хора и на експертите преди всичко. Не на политиците, не на тези, които биха имали някакъв интерес финансов от цялата работа, а гласа на експертите и на гражданите. Какво позволява този терен, всъщност. Добре, колко съветници мислите, че ще има ВМРО с вашата листа? Тя всъщност готова ли е вече? Може да говорим за имена? Някои от съвета ще попаднат ли вътре? Не. Хора от съвета в листата няма да има. Този съвет е надпартиен, въпреки че някои се опитват да припишат, че имало партийност. Има хора от различни спектъри, различни цветове на политическия спектър. Този съвет е съвет. От тук съветници общински няма да има. Още нещо вметна. Правеше ми впечатление, докато бяхте ректор, че въпреки управлявали леви, десни, канехте от всички политически сили и лидери, и така лекции се правеха. И Станишев, и Борисов присъстваха, и президентите двамата.
Може би този съвет е подобно. Аз така разбирам нещата и така разбирам работата в университета. Университета, в него политика не бива да се прави. Но не може да кажем, че той е надпартиен, защото вътре в него учат 14 000 студенти. Половината от тях имат отношение или симпатии към определена политическа партия, движение, симпатизанти са. Но не можеш да им вкараш там на сила, примерно господин Станишев, и да кажеш: това е истината, пътя и живота, трябва да слушате него. Или господин Борисов, трябва да дадем възможност на младите хора да пият вода от извора и да знаят на тях, да им обясни. Идвал е господин Иван Костов, идвал е господин Станишев, идвал е господин Бойко Борисов, идвали са много хора, които всеки... Знаете ли, че на какъв... То не е парадокс, защото когато говорим за икономика, парадокси трудно могат да се случат. Там има икономически закони. И тогава аз обобщавах, че всъщност намерих голямо сходство по определени икономически проблеми между това, което беше казал господин Иван Костов, и това, което каза господин Станишев. Въпреки че един е син, другия е червен. Студентите, младите хора и всички трябва да имат достъп реален до информация, да не живеят в информационно затъмнение, и ако могат да се срещнат с хората, които са генератори на определените идеи, било то леви, дески, либералистични, центристки, всякакви, още по-добре. Те са умни и могат да се направят сами извода за себе си. Разчитате ли на великотърновските студенти за подкрепа и на местния вод? Разчитам на всички здраво мислещи великотърновци. Не се забравя, че аз съм роден в Велико Търново, тук съм учил. Забравил, въпросът е, че все пак и познат, наистина много познат. Мисля, че сред студентската общност. Най-познатия ректор сред студентите. Даже не само сред. Така че... Добре, пожелавам успех, повече съветници, да може да се реализирате тези неща, които сте си така и ще изработите в програмата, и наистина Велико Търново да има един достоен кмет. Успех на всички кандидати, също пожелавам, но хората ще решат. Нали, аз пожелавам най-напред на всички кандидати за кметове и на всички наши съграждани от Велико Търново, от общината, да са здрави. Оттам нататък да са успешни. И да победи, да спечели този, който се умее да убеди гражданите на община Велико Търново, че е по-добрия, а не с различни, тъй наречени на жаргон, мушунгии, да се докара някой друг глас горница. Надявам се да няма така. Благодаря ви. Благодаря. Уважаеми зрители, ще продължим само след една песен.